Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Габи и това е Габитек. В днешното видео ще разгледаме още една машинка за подстригване на Philips серия 3000, като в тази интересното е, че имаме тример за нос включен в комплекта и още една приставка за брада. Нека да я разгледаме. Тук имаме инструкции за сглобяване и ползване за тримера за нос, за машинката, гаранционна карта, интернационална и още няколко книжки с инструкции на различни езици. А това тук е картата, с която може да сключите още една година допълнителна гаранция и гаранцията ви да стане 5 години за продукта, което е страхотно за цената, на която изваждаме машинката. Ето и в нея. Много прилича на миналата, която разглеждахме. Черна е. Остриятата са от неръждаема стомана, самозаточващи се. От тук може да определим дължината. Технологията е Trim & Flow. Ето ни ги и двете приставки. Тази е за брада, а тази е за коса. То си е означено. Ето тук. Поставят се лесно. Поставят се лесно, както и лесно се премахва и нощчето, което може да се измие. С едно щракване тук. И тази за коса. В комплекта имаме включен кабел и четчица за почистване между зъбчетата. Така е изглежда машинката заедно с двете приставки. Сега да видим и тримерът за нос. Това е тримерчето за нос, серия 1000. Има си батерийка включена в комплекта от Philips. И има защитно капаче. Ето така може да примахвате горната приставка. Тук се поставя батерията. Много приятно тримерче, маничко, портативно, може да го носите навсякъде със себе си. Да повторим, това е комплектът. Машинка, тример за нос и две приставки за брада и за коса, както и кабел. Тази версия не е cordless, т.е. не е безжична и трябва да се използва заедно с кабел. Благодаря ви, че гледахте това ревю. Абонирайте се към канала.